длъжност. Зам-председател, тя цитира по това време, зам-председател на Окръжния районен съвет Бургас е Тодорка Мурджева. Елена Мурджева е председател на Общинския комитет на Отечествения фронт в Поморие. Моя милост тук е записала Янчо Василев, тогава съм бил главен асистент в университета Софийския, техници, работници и други. От този род са дадени и свидни жертви. Апостол Секлемов от Свиленград, съпруг на Карамфила Секлемова, геройски загива в Студентския Балкан на вечерието на 9 септември, чиято годишна е била чествана наскоро. Синът му Янчо Секлемов е в Пловдив, а също и съпругата му Карамфила, която почина вече, Леля Карамфила, прославили имена на българска земя и всеки си има по една звезда, останала да сияе на небето, на небосвода на България, която е преминала през победи и поражение, разцвет и любие. Когато прочетох книгата Разорението на тракийските българи през 1913 година от професор Милетич, приписах два разказа на потомъка на Секлемовия род, нашия дядо поп Стоян Поп Андреев, чичо на майка ми, пише Леля Веска. Внуците му от Грудово са били тогава в салона, аз съм ще отбелязала. Професор Милетич се е срещал с него в Хановели, който като дядо Поп Стоян е бил току-що освободен от Одринския затвор, където дядо Поп е бил затворен с много други невинни тракийци. Вторият разказ е за изселването им от Иниджия през 1913 година, когато е дошла турската войска. Професор Милетич е посетил земите на източна и западна Тракия в момента, когато е завършил Междусъюзническата война в 1913 година и границите още не са били определени. Той посещава опожарените села Булгаркой, Пишман манастир и много други изклани целища, среща се с изстрадали българи, записва техните разкази и имена, подготви и издава своята книга Разорението на тракийските българи в 1913 година, която е напечатана в 1918 година. Стоян Поп Андреев, който разказва, е роден в село Иниджия. Завършил педагогическата гимназия доктор Петър Берон в Одрин, учителство от 17 години в Иниджия. Поп Стоян завършва и Роберт колеж в Цариград, а после духовна семинария в Самоков. Той е бил комитър, участник в Преображенското въстание в 1903 година, бил е четник на войводата Михаил Герджиков. Център за подготовка е била село Росено, Гергебун, Грудовско. Имал прякора даскалчето, защото знам, че преди да стане поп е бил учител. Тук трябва да вметна, че при едно проучване от Панайот Маджаров, едно изследване за въстанието в 1903 година, още едно име на Секлемов има, който е бил етак. Никола Секлемов. Ето тук Георги Илиев показва книгата, нали? Аз съм намерил там още един потомък на Секлемов, с който е цитиран в изследвания. Така. Значи, за Поп Стоян Поп Андреев продължава Леля Веска. Тогава бил е делегат на Конгреса в Пловдив 1902 година и делегат на Конгреса на Петрова нива 1903 година. На 8 юли 1913 година турците заградили селото и постъпили с него, както и с другите села. Още на първия ден 26 души от селото и една жена, Карамфила Коларова, майка на най-възрастния присъстващ тогава Костадин Коларов на срещата преди 26 години, са били хвърлени в затвора в селото в един яхър. Жестоко бити и изтезавани почти ежедневно, чак на 14 септември същите нещастници, навързани, били подкарани пешком Одрин. На този ден и Поп Стоян Поп Андреев
взели от църквата и не го вързали за дясната ръка на селени на Яни Василев. Това е чичено по баща години Яни Василев, тук не е отгледвам. И оттам направо откарват пеш към Одрин, който е на 10 часа разстояние от село Миджие. Поп Стоян разказва: минахме тъй навързани през турските села Казалджа, Муселин, село Аской, Суюпли и Искендеркъй. В тези села през нашата окупация 1912 година, време на Балканска война, турците избягали. Сега имаше турци, бяха се върнали. Те ръмжаха по нас, псуваха ни вярата, кръста и нас. Навлизани в Одрин, малки турчета хвърляха по нас камъни, кокали, кал. Войниците, които ни караха, ни дума ни им казаха да престанат, и все до затвора така ни замерваха. Като ни заведоха в затвора, управителят, някой си черкезен, всички поред ни биса желязна пръчка по гърба и по краката. И така с бой ни натика в затвора. Раздели ни. Едни тикна в Калакауш, кървав затвор, а други в Маакаткауш. Вътре в затвора гол, отдолу дъски, а друго всичко гол камък. Само един сух хляб даваха на човек на 24 часа. Вечерно време от 9 часа нататък началника на затвора, черкезенът, когото иска от затворниците, изважда от калуша и във двора зверски го бие. Нещастниците реват, пищат, а останалите от калуша слушат и треперят. После ги връщат. От нашите селени всички бяха бити по 3-4-5 пъти. И мене извадиха на 18 септември вечерта и черкезенът ме би по краката, да си призная, че уж съм убил 18 турци. Всички, които бият, повалят ги на земята, двама войници държат нещастника, а той сам началника, комуто името не знае, жестоко бие. От този бой нашия селянин Костадин Атанасов Бъчваров скоро умря. Други двама, Ангел Георгиев и Петко Георгиев, от много бой на гърба и по гърдите повръщаха кръв и бяха на умиране, а може вече да са умрели. До 29 септември, когато аз се освободих, боят на затворниците продължаваше, а и сега, без съмнение, продължава. Значи него са го освободили след като са изселили, защото на 22 септември са изселили от Иничие жителите. Са ги прогонили по-точно. В затвора имаше много селени от разни села. От село Осмалин 10 души, от Арпач 2 души, от Паталар 1, от Ортакия 10 души, от Озунки 10, между които един ученик, семинарист Емилие, бащото ми име не знае. Имаше няколко момчета от България, останали като слуги по кафенетата. Имаше и пленени войници от Балканската война. И тях още ги държат в затвора. Всички страшно ги биеха. Спомням се за едно момче от София, 18-19 годишно, Александър, бил чиновник в Одрин и заварен от турците, попада в затвора. Гвардянинът, пазачът вероятно, както той ми каза, му предлагал да му се даде, да злоупотреби с него, като му обещал, че няма да го бие след това. Взели му 27 ливи. Него го пуснаха заедно с мене и сега е в София. Има много други българи, но не може лесно да се знае кои са. От село Булгаркьой имаше 5-6 души, от които един умря от боя. Те ми разказаха, че от тяхното село са избити 350 мъже и жени. За жалост не бе възможно в затвора да се говори. Не позволяваха да се говори на български език, а само когато гвардяните се махнат малко, може тихо да попиташ човека: ти, брат, откъде си? Той ще ти отговори: от Българкьой. Има ли у вас изклани? Остави се, ще отговори предешком и ще каже цифрата, както и на мен каза, толкова колкото записах. Узнах, че от село Залъв, Одринско, били избити 687 души на дръвника. Освен българи, има в затвора и много арменци, които биват обвинявани като съучастници на българите. Тях също немилостиво бият, а и явно ги бесят на площада.
Главно ги обвиняват като убийци на турци. Едно само циганче да каже в Одрин: ето той уби майка ми и веднага ще отиде в затвора, ще бъде бит и пребит, а ако е арменец или гагаузин, ще бъде може би обесен. Напротив, гърците не ги закачат. Това е вече неоспорима истина и по селата, и по градовете. Гърците са си свободни. Всичките им села са целокупни, нищо не им е сторено, търгуват си, гледат си работата. И гръцки арнаути са затворени. Има ги от село Ибриктепе и от изхваното село Залъв, от което има 16 души в затвора Кънлъ, в който лежах и аз. Гърците, богаташи, дали са много пари, за да останат живи. Един чорбаджи залъвски грък, Ерхенди чорбаджи, за да не го заколят, е дал 1600 лири. За сина му искали 300 лири и като нямал вече какво да даде, заклали сина му. В Одринския затвор, където бях аз, имаше всичко 341 затворника, а в другия до него имало 180 души. Една заран, това било на 23 и 24 септември, повикаха моите съседи Илия Георгиев и жена му Карамфила, Стоян Мостров, Стоян Сърмов, Костадин Христов, Христо Пеев, Митре Янев, Петър Озунов, Андон Георгиев, Петко Георгиев, Костадин и Андон Дерменджиеви и им казаха: вие оставате вечно в затвора. Другите 29 души от наше село пуснаха на 27 септември 1913 година. В това число и поп Стоян. След 3 дни и мене пуснаха, т.е. ще пусне след 3 дни аз. След 3 дни и мене пуснаха заедно с Яни Митрев, че го споменах, и Калоян Пенев. Аз едва жив се домъркнах до Хармани, където видях българска войска и се свести. От картината, описана горе, се вижда, че тя ни осветлява само една малка част от жестокостите, на които са попаднали жертви, множество невинни наши сънародници. От есента насам чувам от време на време, че в Одрин били обесени някои по-рано затворени българи в тамошните сега затвори, а такова нещо четохме и в началото на март и април 1914 година. Колко ли още нещастни българи тлеят в одринските затвори? Втори разказ за село Иниджия. Как са постъпвали турците с българското население по тракийските села, най-добре ми осветлява разказа на споменатия вече свещеник Стоян Поп Андреев от Лозенградското село Иниджия. На 8 юни 1911 година, в 10 часа преди обяд, за първ път турска войска, която идвала в посока от към Лозенград, влязла в селото. От бежанци от по-южните села Карамасли и Ейни-Махле бяхме узнали, че турците идат. Понеже бежанците бяха само мъже, оплашени единични мъже избягали преди да видят турците, а жените им останали в селото. Ние помислили, че турците ще се отнасят човешки, да не избягахме. Предполагахме, че турците са вразумени вече, че окупират само местата и че няма нищо лошо да ни сторят. Грозно се излагахме. Село Калакри, напротив, постъпи по-добре. Селените от това село избягаха един ден преди да дойдат турците с всичката си покъшна. Като нас, наивни, излязоха от селата до Козак, Ейни-Махле, Карамасли, Коюндерен, Карадър, Арпач, Османи, Севилово, Катарла, Гьочкели и Мосул. Преди да стигнат турските войски, ние около 30-40 души първенци, заедно с мен излязохме да ни посрещнем, да им кажем добре дошли. В това време всичкият едър добитък, около 3000 глави, се намираше до селото при река Тикедере. Офицерите ни казаха: всичкият си добитък ще дадете. Ние отговорихме: добитъкът е при реката. И те го забраха всичкият. И дребният добитък взеха овце, кози, бяха там до реката около 11 000. Турците, като взеха добитъка, заповядаха: всякой, колкото брашно има,
да го донесе и го складира в черковното здание и на селския дюкян, който е сред селото. Селите много скоро и това извършиха, защото беше казано, че който не изпълни тази заповед, ще бъде застрелян. Мръкна се. Друга заповед се даде. Колкото старо жито има в селото, всичкото да се складира в селския хамбар. За да се извърши това, бърже турците пратиха военни коли и така с колите се пренесе най-малко 10 000 цариградски коли жито. Тая работа трябва 4 дни. През това време турците в чадъри стояха около селото, а вътре в селото само около 250 души войници и офицери се занимават с пренасят на житото. Те бяха настанени в 5-6 къщи, по 30-40 души в къщата. След като и житото се изнесе, попитаха дали още добитък има или не. За да се уверят, тръгнаха от къща в къща и изкарват от огорите 300 ездачни коне с седлата, с тъкъните. Най-после поискаха, защото всеки овчар, колкото вълна има, да я донесе. Овчарите донесоха около 8000 овки вълна. След това ни оставяха свободни няколко дни. Хванаха след малко да търсят по-богатите. Като поразбраха кои са по-имотни, почнаха да изпращат вечер войници в къщите им, да ги изтезават за пари и така прибраха много пари. Един по-твърд човек на име Петър Лузанов от селото не е дал парите си. Не е давал парите си. Една вечер офицери 3 пъти го бесили с краката надолу, за да го склонят да даде пари. От многото мъки най-сетне изкарал 52 Наполеона и им ги дал. Към 20 юни 1913 година, очевидно, войниците почнаха да правят хармани и на 50 хармана взеха да пренасят снопите от нивите с колята си и катарите. И така, войниците сами овършаха новото жито. Изваждаха на сила наши хора да чистят житото. Плявата дават на конете си, а житото пренасят на станцията на Каваклия. Колкото дърва имаше, стояха. Та от тях войниците правяха коли, защото нямаха достатъчно чадъри. Имаше около 2000 дървета черковна градина, от тях се чака дърва за готвене на яденето. Като свършиха с хармана, тръгна една комисия офицери и турски махараджи, тук носила е мухаджири, т.е. преселници, както ще стане, вероятно някаква грешка. От близките села Казалджа, Моселим, Паещери, Текешилер, преселени турци от Азия, точно мухаджири става дома, влизаха от къща в къща, изкараха всичката, ама буквално всичката покъщина на нашите селени, товариха я на военни коли и я изпращаха на мухаджирските села. Това го правеха поред на цялото село. Плач, писък беше по цялото село. Оставаха на хората само 1-2 коли и чиник, които се бяха прекарали от нивята преди да дойдат турците. Който е чиник. Бедните селени, да не измрат от глад, чукаха и чиника с дървета, защото нямаше вече добитък. Те някои го париха, а дори с наръчни камени мелничко меляха и с това се храняха. А турците с саби сечаха свинете. Мнозина умряха от тази храна. Черквата ни обраха. От покъщината оставиха на хората само дрехите, с които бяха облечени, и бяхте дрехи, които за нищо не струват. Те казваха: така направиха вашите българи с нас, а ние сега вам правим, за да станем еднакви. Така се продължи до 22 септември, когато ни изгониха в България. Но нека преди да разкажа за жестокостите, извършени от турците в селото ни, за които ме питате. Още първия ден, на 8 юни, турците хванаха 26 души, средна ръка хора и 3 първенци, и затвориха в един яхър в селото, това, което е разказал и
поп Стоян Поп Андреев на професор Милетич, очевидно. Затвориха една жена Карамфила Рабаджиева заедно с мъже. Затворените по обвинение, че уж са убивали турци,